Председател на окръжен съд днес бе Мариела Несторова от гимназията с преподаване на чужди езици Асен Златаров. Пред погледа на истинския председател на съда Миглена Тянкова, тя разпредели на съдиите реални дела на случайен принцип. Междувременно стана ясно, че Мариела Несторова за малко избегнала влизането в болница, след като бързайки към съда е била блъсната на пешеходна пътека от лек автомобил. Ударът не е бил сериозен, момичето има лека контузия на крака. Мариела Несторова бе и председател на тричленен съдийски състав за симулативен процес с участието на ученици от 9, 10 и 11 клас на езиковата гимназия, които са участници в клуб «Моите права». Днес се навършва 135 години от приемането на първата българска конституция. Тя е по-известна като Търновската конституция. На 16 април 1879 година е приета така наречената конституция на българското княжество. Предполагам, че всички вие го знаете това, поне учениците. На учредително събрание в Велико Търново след Берлинския конгрес, като с нея третата българска държава е провъзгласена за конституционна монархия. За първи път е предвидено разделението на трите власти – законодателната, изпълнителна и съдебна. Учениците, днес магистрати, трябваше да решат сериозен казус. Редовно призовани се явяват прокурор Таня Търпоманова и прокурор Елена Донова. Подсъдимата Таня Андреева Пеева, редовно призована, се явява лично и с адвокат Марин Маринов. Също редовно призован на свой ред за съдебно заседание и надлежно упълномощен в качеството на защитник. Подсъдимият Делчо Иванов Делчев, редовно призован, се явява лично и с адвокат Мария Магдалена Димитрова. Симулативният процес бе срещу 12-класничка. Тя е подведена под отговорност за това, че е разбила бравата на класната стая, откъдето е откраднала дневника и лаптопа на класния си ръководител. Имала и съучастник. Публикации във Фейсбук обаче издали престъплението. Съдийският състав строго отсъди. 6 месеца лишаване от свобода с изпитателен срок от 3 години и глоба от 100 лева. Така също момичето трябва да плати обезщетение на класния си ръководител. Участниците в симулативния процес получиха грамоти за участието си в деня на отворените врати от председателя на окръжния съд Миглена Тянкова.